Здравейте и добре дошли в най-шумния и бързо говориш бюти канал в YouTube. Аз съм Мики и ако и днес чувате шум, да се надяваме този път да не е Галена, е защото ми е топло и съм отворила вратата. Много исках да направя видео от този стил, защото виждам... Боже, тия деца. Пак. Много исках да направя видео в този стил, защото идеята много ми харесва. Виждам много англоговорящи ютубърки, които правят такива видеа. Мисля, че идеята оригинална е на Саманта Марч и ще оставя нейния плейлист с тези видеа долу. Смятам да кръстя серията Дай или Бай и общо взето ще са видеа стил дали бих си купила и какво мисля за нови продуктови лансирания в бюти индустрията. Тоест, new makeup releases, will I buy it? Или going on the wishlist or not, защото по-скоро бих искала да си ги купя, отколкото да мога да си позволя да ги купя. Ще гледам да говоря основно за гримове, които са достъпни за нас. Марки, които са основно ситуирани в Америка, ще страня от тях, защото просто кой иска да плати майка си и баща си за мито и за такси, за да си ги докара от Америка. Масата от нас, предполагам, че няма желание. И ще говоря за неща, които можем да си ги набавим от Германия и от UK, защото просто и наистина има първо много сайтове, които предлагат марки от тези държави, тип Beauty Bay или Cult Beauty. И защото има много посредници, които също могат да ви докарат нещата за много ниска цена и за много бързо време. В описанието ще ви оставя пълна информация за различни сайтове, които можете да поръчвате продукти за посредници и така нататък. Като цяло, както обикновено, в описанието има изключително много важна полезна информация, като това, което имам на лицето си. Като социалните ми канали, където може да ми пишете, за да бъдем приятели. И... и песните от видеята. Песните от видеята винаги са там. Да започваме. И сега да започнем, контрари на това, което говорих до сега относно американските марки, с две американски марки, защото наблюдавате ли как в бюти индустрията има тенденция гримовете да са в някаква тематика. Явно хората наистина имат нужда от някаква зарибявка, за да могат да си купят козметика. Което е малко тъжно, но пък консуматори сме, нали? До сега бяха еднорози, русалки и дракони горе-долу, но еднорози основно. Сега сякаш всички скочиха на влакчето с зодиакалните знаци. Което яко е, в смисъл аз си падам по такива неща. Просто ме кара да се замислям дали имат хора, които издават тайните на марките и другите марки решават да не останат по-назад. Или всичко е един картел, за да може всички да пуснат заедно с зодиакални палитри и продукти и просто да наложат тази мода и тренда. Интересно ми е просто. Не знам, кажете ми вие какво мислите по въпроса. Да пристъпим към продуктите и да спра да философствам. Ето тук ще слагам скриншотове на продуктите. Сега да си отворя. Знаете, че Wet n Wild пуснаха наскоро цяла колекция, ориентирана към зодиакалните знаци, с хайлайтери, с малки сенчици за четирите стихии и с чавил за всяка зодия. След което и Colourpop пуснаха цяла колекция. Обаче, знаете ли, че BH Cosmetics преди, даже мисля, че повече от година направиха цяла палитра, ама голяма, с зодиакални знаци. Makeup Revolution имат червила и сенки ориентирани към зодиакални знаци, въпреки че не бяха голям хайп и май не бяха толкова добри. Има някакъв тренд, който се заформи от една година насам, но мисля, че Wet n Wild и Colourpop наистина буснаха цялата работа. Няма да говорим за Wet n Wild, защото доколкото разбрах е ексклузивно само за Walmart и за сайта им в Америка. Да погледнем Colourpop, защото има хора, които си поръчват от сайта и откровенно казано, аз харесвам цялата колекция, много ме изкефи, че предлагат целият PR пакедж, вече не, защото се изчерпа, но го предложиха, беше много яка идея и просто като видях цялата колекция, много ми хареса. Мисля, че и самата палитра има много як color story. Да, нали, странни са цветовете на пръв поглед, но е наистина една глътка свеж въздух от всичките скучни палитри, които гледахме до сега. Много глупости изприказахме веднъж. На моята зодия, аз съм Овен, цвета не е червено, а е някакво мандаринено шимър оранжево, което изглежда много яко. Цвета на Aquarius изглежда брутално як. Матов, но е някакво студено пастелно синьо, което много рядко се вижда също в палитрите. Като цяло много ми харесват цветовете, които е избрала. Единственото, което ме издразни, е защото аз пуснах видеото на представянето на палитрата на Catlin.
и може да се случи, тя е супер много хайп на продукта. Това до сега не е било правено, това е страхотно, това е невероятно. Да, нали, това е нормално да го каже. Това на мен ми идва малко повече, след едно аз да седна тук и да ви кажа, това видео, което правя в момента, никой друг не го е правил. Това е оригинална идея и да ви казвам повече за новите продукти е наистина уникално и никъде другаде го няма. Кюин, господари на ефира. Уникална държава, уникални ютубъри. И така, това малко ме издразни. Преминаваме на други неща, които са по-достъпни за нашия пазар. Другото нещо, което ме радва в бьюти индустрията е, че започнаха все повече и повече брандове да пускат малки палети. Аз хич не съм фен на тренда, който мисля, че Морфи наложиха с огромните палитри, които са като лаптопи. Много е дразнищо. Губя са в техните цветове. Там имам чувство, че 50 нюанса бежово или 50 нюанса кафяво и е скука. Това е за мен скука. No offense, ако вие сте голям фен на Морфи, имате техни палитри. Това е моето лично мнение. Та, Urban Decay ще пускат ново мини, което, доколкото виждам, е в бели цветовете. Цялата палитра е някакво черешово-червено и вътре има типичните нюд нюанси с едно бери шимър лилаво. Не знам дали съм ви казвала, но една от любимите ми марки, освен iHeart Revolution, е Tarte. И сега, като гледате мини палитрата на Urban Decay, ще сложа под нея палитрата на Tarte Pro To Go. И ми кажете дали виждате това, което и аз. Така или иначе, това нас толкова не ни засяга, защото ако искаме да си вземем Tarte, трябва да го поръчваме от Америка, мито, такси, знаете как е. Това, което е интересно е, че след това се пусна друга снимка, където показват, че ще има и три нови Hi-Fi гласове и два от гел-моливите. Hi-Fi гласовете изглеждат много яко. Като цяло самите гласове не притежавам, защото струват 50 лева, но съм ги тествала, като си Cisco Junkie, съм ходила да се матам в Sephora и наистина са много комфортни и са вкусни. Нямат гаден вкус на гланци или на червило или да миришат гадно. Така че бих очила да се масне с тези. Особено третото ми изглежда това, което е по-люляково шимърто, изглежда много яко. Другите цветове от палитрата, предполагам, че ако сте жена, която пътува и ходи по бизнес срещи или просто обичате по-такива неутрални цветове, тази палитра е за вас, ако нямате вече такива цветове, въпреки че според мен е много е лесно да се намерят дубликати в вече съществуваща ви колекция. Не е моята палитра, но пък браво, че пускате още минита. Друго нещо от марките, които се зареждат в Sephora. Too Faced бяха обявили, че ще пускат Tutti Frutti колекция и снимката беше много сладка, между другото. Това също е нещо ново и глътка свеж въздух от еднорозите. Самата колекция изглежда супер сладка, точно в стила на Tutti Frutti, на Too Faced. Виждам, че ще има глосове, ружове, нещо, което прилича на сетинг спрей отзад във фона, нещо като хайлайтери отпред. Пред палитрата ми се струва, че ще има от тези сега модерните червила като глос, тип на L'Oreal Color Rich Shine, не съм сигурна как се казват, които са много комфортни между другото и тези изглеждат много. Палитрата, обаче палитрата изглежда скандално яко. Прехласвам се по това нещо, разбирате ли, пък аз по принцип не си падам много по розов грим. Имам чувство, че ми правилите изглеждат уморени. Единственото, което ме дразни в тази палитра е, че последния люляковия шимър цвят са го отрязали. Защо за Бога сте направили? Ясно, че искате примерно да я разчупя на палитрата, ама защо сте го отрязали по този начин? Ма е много сладка. И самата Color Story е много on point. Виждам, че има 4 шимъра и 3 мата, поне така си мисля. Много ми харесва. Това не знам дали ще го купя отново поради финансови причини, но ще отида да си поиграя с него. Уинк-уинк. Да пристъпим към Makeup Revolution, които се съсипаха тази година да пускат нови продукти. Не знам, тия хора имам случай, че са се инсталирали някаква поточна линия в фабриките и просто изстрелват продуктите с някаква бузука. You get a product and you get a product! Да започнем с колаборациите. Пуснаха две нови колаборации, докато се не каня да направя това видео. Една с Imagination и една с Kizu. Не я бях чувал до сега, явно е доста голямо име в Германия. Много харесвам Makeup Revolution. Обаче съм с много смесени чувства за тези колаборации. Проблемът ми е следния. Първо,
Имам случай на всички колаборациите, освен може би на Карми, съдържат едни и същи цветове. Може би съдържат едни и същи цветове всичките, защото са направени да си ги купят феновете на конкретния ютубър, а не да си събереш всичките, защото просто би било безмислено. Обаче ти пускат толкова често, едно след друго, че канибализират до собствените си клиенти. В смисъл, то даже не е само и за колаборации, това и са всичките продукти, които напускаха последните няколко месеца. Аз нямам време да се наркефя на един продукт, който са пуснали и те вече пускат следващия, аз вече не искам стария. И се получава едно такова пренасищане на пазара, което не знам дали е в ущърб на фирмата или е от полза на фирмата. Те си знаят, защото те си виждат финансовите репорти, но на мен лично малко ме потиска това нещо. Относно палитрата на Кизо. Изглежда ми като детска палитра, честно ви казвам. Опаковката изглежда много детски вътре. Отвънка е готино с тост марбъл, въпреки че вече ми писна от български десени. Обаче вътре изглежда много детски. Както казах, предполагам, че това е точно да си я вземеш, ако те първо почваш с грим или просто искаш да съпортнеш конкретния ютубър. Това като начална палитра е много яко. Особено първите два реда много ми харесват. Ако бяха само първите два реда, може би първия, втория и четвъртия, щеше е много яко. Особено ми харесва третия цвят на първия ред. Ама не е моята палитра. Идеята на тези видеа, между другото, в лична гледна точка е да се вглеждам повече в продуктите и да се опитвам да намирам техни дубликати в своята колекция. Защото най-вероятно да, няма да имаш всички тия цветове в една конкретна палитра, обаче можеш да ги изкараш от другите си палитри. Окуражавам ви и вие да правите така, за да не се налага да влизате в излишни харчове, само защото нещо много ново и много хайпнато е излязло. Така. Има един цвят синичко, което е готино като идея и до там. Другото е просто another nude palette. Палитрата е на Imagination. Хареса ми, че е сложи в средата концепцията. Не толкова колко е практично, но концепцията като идея да сложиш големите в средата, за да са те, твоите go-to shades, е яко. В смисъл хитро и точно е за палитра за масовия човек, който вероятно дома е първата палитра. Готино е, че пусна с хайлайтери и контуриране, но не съм особено ексайтед за това. Всъщност, това, което мен ме израдва и даже с нощи ги гледах. На сторите на iHeart Evolution си бяха пуснали от представянето на новите си продукти, са правили някакъв ивент с ютубъри и блогъри и така нататък. И скриншотнах всичко, въпреки че вече ги пуснаха и днеска видях в Instagram. Изглеждат много яко. Нека да започнем с Lemon Drizzle. Ето тук горе ще ви линкна какво мисля за Lemonade Craze на Maybelline, защото направих видео с First Impressions на тази палитра. Това изглежда много яко, между другото. Виждам, че има някакъв лилав шейп, който е готино. Плюс това чоклет палитрите им последно време са доста качествени. Да оставим Lemon Drizzle на страна, тъй като си купих подобна палитра, въпреки че като съзнам, сигурно ще се изкуша и за нея. Да погледнем палитра, която мисля, че се казва Macaron. Macaron? Не знам, френски макарон предполагам, не съм сигурна. Първо отвънка е с синичко. Второ вътре има синичко. В смисъл прилича на нюд палитра, но с няколко сини цвята. Знам какво ще кажете и какво говорих до сега, но поне има няколко сини цвята. Плюс това светлината е доста шит, понеже ги снимаха на партито си и не можем да знаем наистина какво има вътре, така че очаквам с удоволствие да пуснат нови снимки. Виждам, че ще има още една палитра, която се казва Galactic, която отзад са снимали Color Story-то и приличат на някакви марбъл и бейк цветове. Самото Color Story не мога да го преценя много от тази доста мрачна снимка, защото освен марбълите, другите изглеждат просто зеленикаво кафяви. И това не е много вдъхновяващо. И силно се надявам просто да пуснат по-нови и по-хубави снимки, т.е. ще се върнем към тази тема, ако има нови снимки. Но съм много excited. Също така бяха я пуснали в един от профилите си, ето тази снимчица. И в момента, в който я видях, и видях какво пише на нея Angel, и погледнах моята палитра на Mermaid's Heart, и погледнах това нещо, същата материя, ми беше ясно, че пускат нова палитра, която да е в тематиката на Angel и така нататък, както имат русалки, дракони и еднорози. Пък и беше ясно, защото те пуснаха боди мистове с Angel Face Body Mist.
Те мисля, че са около 8 паунда. Пуснаха и бад соли и бад бомби, което беше много, много добра идея според мен да разнообразят малко портфолиото си. Мисля, че вървят в много добра посока. Единственото, което ми е като забележка е, че пускат твърде много нови продукти. Бад солите и бад бомбите не мисля, че има защо да ги обсъждаме, при положение, че в България не е толкова разпространено да имаш вана, колкото в UK, където почти всяка къща си идва с вана. Така че да. И последно пуснаха и снимка, че ще има и Angel Face Highlighter, както има Unicorn Highlighter, който нямам, и другите два с дракона и с русалката, който имам. Прилича на по-скоро доста бляскав руж. Като гледам палитрата и ружа, просто се едно виждам Хриси Христова. Ще оставя профила и за малко розов inspiration в описанието. Но да, хайлайтера не е моето нещо, но Angel Face палитрата изглежда много приятна. Напомня ми на Modern Renaissance. Доста ми напомня на Modern Renaissance с този Color Story. Само да не мога да преценя колко ще има рема отново, защото снимките са в страхотно качество. What is next? Това видео е all over the place. Бях видяла, че ще има нова палитра на NYX. Midnight Chaos. Изглежда по този начин. Между другото, доста ми напомня грима, който имам в момента. Само заради втората четвъртинка. Тази палитра между другото изглежда много приятна и мога да си представя няколко визии с нея, но предполагам, че ще я пуснат по-към есента, защото цветовете са доста мрачни и не особено летни. Аз обаче между другото никога не съм притежавала тези палитри на NYX и не знам точно колко ще е добра. Но така като гледам, има 1, 2, 3, 4, 5, 6, мисля, че 6 блестящи и 4 матови, долните на втория ред последните, които изглеждат много приятно. Самата палитра изглежда много хубаво. Въпреки, че е малко гот. Искам да говоря за нещо, което изключително много искам. Въпреки, че знам, че не мога да си го позволя. И не защото реално ги нямам парите, просто не мога да оправдая пред себе си да дам толкова много пари. Защото ги превалутирам в левове, то е нормално, но все пак. Просто като видях тази колекция, очите ми останаха. Къде е? Това е колекцията на Dolls of Color с I Love Sara и просто изглежда зашеметяващо. Това е, ако трябва да оприлича как аз си представям Майами в няколко продукта за грим, това е. Точно това е. Казвам ви, защото съм била в Майами, не си измислям. И промо видеото, господи, гледайте промо видеото, беше много яко. Относно хайлайтерите и червата толкова не си кефи, обаче самата палитра много ми харесва. Наистина изключително много ми харесва. Самия Color Story е много як. Виждам как може да направят ежедневни визии, вечерни визии, много вечерни визии. Едно на ръка, че този тюркуазен цвят изглежда брутално яко. Ами черното, не знам дали можете да прецените от снимката, но не е типично матово черно, а мисля, че вътре има брокатни частици и това е нещо ново, неправено до сега и много яко. Може да стане брутално яка, опушена визия, много секси. Аз много обичам тежа грим на очите за вечер. И естествено, двата теракотени транзишън цвята изглеждат много яко също. Просто ако аз правех по-изнържана палитра, ей, такова нещо бих направила. И затова ми харесва, това искам да я купя. Обаче, почти съм сигурна, че ще е $40, ако не е повече. И просто не знам. Но знам, че ще ги заредят в BGVA. И знам ли, може пък да не е лимитирана за по-кратко време от Black Friday, да мога да взема една. Ще видим. Друго нещо, което ще има в BGVA. Двете малки палитрички на Laura Lee, която явно също се усетила, че малките палитри са the thing to do. Искам преди да започна да ги коментирам, да ви покажа двете палитри на Laura и да ви покажа палитрата на Manny. И ми кажете, не ви ли се струва, че на Laura палитричките са просто разрязана наполовина палитра на Manny. Точно така ми изглежда. Иначе изглежда много яко. Наистина изглеждат много готино и двечките. В смисъл, да, едната е неутрална, но пък е в по-топлите цветове. Теракотеното червено изглежда много яко. Златното изглежда доста пигментирано, което не го наблюдавам толкова често в много палитри, но все пак това сигурно ще струва майка си, баща си. Колко ще струва всъщност? $19 всяка. Ма, това е много добре. И другите изглеждат страхотно, приличат на комплектите бешири, но са свежи и има нещо, което първо оранжето изглежда брутално яко, но този лайм цвят наистина ми хваща окото.
И се надявам да е много, много, много наситен лайм, защото ще виждаме, значи, брутални визии в момента, в който е пуснат. Просто представя си един много як фреш, едно смути. Ха, какво още исках да спомена? Аха, така, не съм сигурна дали това е защо го заредят в България. Но исках да го коментирам с вас. Това е колекцията на L'Oreal с Камила Кабело. Или Кабело, не съм сигурна как се произнася. Всички знаем коя е тя, защото нашите музикални канали искат да ни продънват ушите, като излезе някоя нова песен ние в чартовете и накрая намразваш. Колкото и добър да е музиканта. Така се случи с мен и с Хавана. Когато чуя тая песен, имам чувство, че вътре червата ми стават на топка и искам да удуша някой с червата си, ако ще. Това стана малко дарк, твърде бързо. Тъйде, да се върнем на колекцията на L'Oreal с Камила Кабело. И защо аз не я харесвам? Много ми е странно, когато марки като Maybelline и L'Oreal решат да правят колаборация с някой, който няма нищо общо с козметиката. Да, окей, Gigi е модел на Victoria's Secret и вероятно носи гримове ежедневно. Но не е известна с това. Изобщо не е известна с това. И даже тя не си прави сама грима сигурно. И ето Камила Кабело, кога сте виждали с някакъв скандален грим? Можете да ми кажете, че те пускат продукти, които нали са реално тези, които тя сигурно носи. Бронзър, гланд, блестящи единични сенки и продукт за вежди. Това вас вдъхновява ли ви? Да ни говорим, че топлите да ще му пляснат супер високата цена, защото е колаборация с известна личност. Тук идва въпроса, дали правим... Не ние. Дали L'Oreal прави нещо, колкото да има нещо, или дали реално се интересуват какво иска да види консуматора. Защото след, и го наричам провал умишлено, провала на Gigi колекцията, наистина ли искаме да видим колекция с някой, който не се занимава толкова открито с гримове? Надявам се да е успешна колекцията, само да спомена нещо за опаковките. На глянцовите опаковките ми изглеждат много сладко. Обаче на останалите продукти това светло-синьо и това черно много ми се блъскат като цветове и ми излежа и ми ефтинеят малко, откровенно казано. Въпреки, че продукта за вежди, ако ги докара тук, сигурно ще го пробвам, защото съм голям фен на оформянето на вежди. Бидейки човек с гастак вместо вежди. Наистина се надявам поне да са качествени, защото имаше доста силен бекляш от продуктите на Gigi и някои от тях не сработваха доста добре и това допълнително спомага да се провалят колекции. Кофти, нали? И последно нещо, което искам да спомена, една инди марка, защото за сега само една, ако искате и още ще ви разказвам, просто по принцип инди марките са малко по-скъпи и трудно можете да ги докарате евтино до България, но пък имат невероятни неща, епични неща. По принцип, да знаете едно, инди марките измислят иновациите в бити индустрията и след някоя година големите марки ги адаптират и започват да ги вкарват в масовата бюти индустрия, масовия бюти пазар. Затова искам да ви покажа, просто тези пигменти изглеждат магически, честно ви казвам. Това е невъзможна пигментация, разбирате ли? Марката се казва, да спра малко да хваля, марката се казва Blush Tribe и това са новите пигменти, които в момента са available за pre-order. Просто даже не знам кой да коментирам първо, разбирате ли? Това е целият бъндъл, който в момента е разпродаден, поне в момента, в който снимам, защото погледнах. Единичната е, мисля, че 7 паунда. Да, скъпи са. Имат по-ефтини около 4-5 паунда. Искам само да коментираме цвят хънза. Обожавам турско синьо. Просто умирам си за турско синьо, особено зимата. Или цвят Сахара. Това е... Даже не е двухромно, имам чувство, че е няколко цвята. Просто... И цвят тач. Не, всичките са просто вълшебни. Просто са вълшебни. И... Ако ходя скоро в UK, наистина ще замисля дали да не взема един-два, просто изглеждат невероятно. А, точно така. Titanium Pigments. Да, това е. Оставяме с този вдъхновяващ, поне според мен, продукт като за финал. Надявам се това видео да ви е харесало. Кажете ми дали има нещо, което на вас ви е грабнало окото. Ако има нещо въобще в бюти индустрията, което ви изкефи, тагвайте ме в Instagram, за да го включвам в следващите видеа. И ви пожелавам един прекрасен, вдъхновяващ, цветен
ден след обед, утро преди обед, вечер, сред нощ или когато и да е времето, когато гледате това видео. И благодаря, че гледахте. И отново, ако е много шумно, просто живея в квартал, където децата се спълнват като ботове в Counter-Strike.